Добре дошли в Reddit Readings. Да видим днешните публикации. Озаглавен: мама използва дъщеря си, за да ме измами за евтина пица. Докато работех в пицария в Лос-Анджелис, имах клиентка, която влезе с малката си дъщеря, вероятно на около 8-11 години. Имаха балони и други принадлежности за рождения ден. Първото нещо, което майката казва, е, че днес дъщеря й има рожден ден. Казах: честит рожден ден на дъщерята, която отговори с благодаря, но всъщност беше петък. Майката имаше някак нервно изражение на лицето си, но бързо го свали. Не видях това като червен флаг, но определено беше странно. Те разглеждат менюто за минута-две и правят поръчката си. Това беше храна на стойност около $100. След това майката ме пита дали можем да доставим до близкия парк, където ще има рожден ден. Това също беше странно, тъй като хората обикновенно правеха поръчки за доставка по телефона, но това се беше случило няколко пъти преди, така че не се замислих много. След като дойде време за плащане, майката пита дали имаме разпродажби или промоции. Тази пицария е популярна и сравнително висок клас, така че рядко предлагаме каквито и да било отстъпки за нередовни посетители. Казах и, че нямаме никакви отстъпки. Тя ми даде неохотно ок и ме попита за цената. Казах и цената и тя се опита да се пазари с мен. Казах и, че не мога да намаля цената. Тя продължаваше да настоява да й дам по-добра сделка за храната. В крайна сметка се отказах и казах, че ще й дам 10% отстъпка. Отстъпка за нашите приятели и семейство. След това тя поиска 25% отстъпка. Казах и не, и че може да вземе 10% или да си тръгне. Тя напусна. Цялата работа беше странна, но трябва да се справяме с измамници от време на време. Никога преди не съм се опитвал да се пазари с мен. Но това не е странната част. Около 10 минути, след като всичко се случи, малката дъщеря влиза вътре. Сам и с изваден смартфон. Дъщерята идва при мен и ме пита дали могат да получат повече от 10% отстъпка от поръчката си. Забелязах, че майката беше на високоговорител с нея. Затова тя държеше телефона в ръка, майката слушаше разговора. Тя изпрати дъщеря си с надеждата, че ще ми е мъчно за детето и ще им направя отстъпка. Определено се почувствах зле за дъщерята. Сигурно е била толкова смутена и това ме вбеси. Наведох се по-близо до телефона, така че тази кучка на майка да ме чуе, и казах: не мога да ти дам отстъпката и е някак ужасно, че майка ти прави това. За разлика от майка си, ти изглеждаш наистина хубаво сладко момиче. Как бихте искали безплатно парче пица? Показах и всички филийки, които имахме, с надеждата, че ще се почувства по-добре. И тогава тя казва, че наистина не обича пица. Това само допълнително потвърди, че майката е буклук, който използва дъщеря си, за да ни измами за евтина пица. Кръвта ми кипна. Как може някой да е толкова буклук? И за Бога, не въвличайте детето си във вашата малка схема. Така или иначе, предложих на дъщерята безплатна газирана напитка. Тя не прие. Предложих и бутилка вода. Тя не прие. В крайна сметка просто й казах, че е наистина мила и никога не трябва да прави това, което прави майка й. Иска ми се да имах възможността да говоря с майката на Саме, за да мога да й кажа, че елайно и трябва да се чука. Само се надявам дъщерята да не порасне като майка си. Странична бележка. Благодаря на Бог за честността на малките деца. Ако вярвах, че момиченцето наистина има рожден ден този ден, може би щях да им направя голяма отстъпка. И майната и на тази мама, че се е потрудила толкова много и е карала дъщеря си да лъже. Какво мислите за тази история? Оставете вашия коментар. Сега нека видим още една любопитна публикация. Откажи да ми дадеш парите си, отказвам да ти позволя да правиш. Имах фирма за знаци. Получих телефонно обаждане от някой в местен мол. Той отваряше ресторант в заведението за хранене. Уловката беше, че искаше да отвори след 2 седмици за черния петък, най-натоварения ден за пазаруване в годината. Срещнах се едновременно с него и с ръководството на мола, за да обсъдим идеи и едновременно да получим одобрение за ускоряване на производството. Имам всичко наред от голямата му табелка с менюта отгоре, с подсветка, по-малки табели на двете стени
и табели за двете каси. Като цяло щеше да е доста голяма поръчка. Обикновенно получавам 50% депозит, но клиентът каза нещо за международни парични преводи и ръководството на мола веднага се намеси, за да обясни, че обработката на плащанията отнема няколко седмици, но всичко, което са му таксували, е платено. Тъй като вършех много работа в мола и се опитвах да им помогна да отворят този човек, се съгласих да го направя без депозита. Направих макети, той ги одобри, показах му мостри. Той ги одобри. Завърших всичко и инсталирах във вторник, преди той да има нужда от тях. Тогава нещата тръгнаха бързо надолу. Той веднага започна да се оплаква, че материалът е грешен, въпреки че е виждал мостри и не е това, което искаше. Тогава той се оплака, че графиките са грешни, въпреки че ги е одобрил. Той се оплака, че цените са грешни, въпреки че всички отговарят на менюто, което той предостави. В сряда след обед му се обадих отново и жена му отговори. Тя весело ми каза, че мога да сваля проклетите си табели. Те не плащат за тях. Те са поръчали табели по-евтино от някой друг, но не са успели да ги приготвят на време и веднага, щом другите знаци са готови, моите са отива в кошчето. И така, осъзнавайки, че съм се прецакал, като съм свършил работата без депозит, закачих всичко на малкия и страничен коментар, че мога да сваля проклетите си знаци. В четвъртък имах прекрасен обяд за деня на благодарността с семейството ми. Гледахме футбол, смяхме се, наслаждавахме се на деня. Взех жена си и децата си вкъщи, натоварих една стълба и радостен отидох в мола. Бях работил достатъчно след работно време в мола, за да знаех, че някъде ще има отворена врата и хората в големите магазини се подготвят за тълпите от черния петък. Влязох, хвърлих стълбата си през тезгяха на ресторанта и започнах да свалям табелите. Няколко търговци в мола ме попитаха дали мястото вече затваря. Аз им разказах историята и следващото нещо, което знам, ми помага да сваля табелите. За 30 минути мястото изглеждаше като напълно отворен, готов за разтърсване ресторант до затворен. Прибрах се и спах като бебе. Когато включих телефона си в 7:30 на черния петък, вече имах 15 пропуснати телефонни обаждания от собственика на ресторанта, жена му и ръководството на мола. Обадих се на ръководството на мола и те не бяха доволни. Разказах им цялата история, те пак не бяха доволни от мен, но разбраха. Изчаках 15 минути, преди собственикът на ресторанта да се обади и да крещи по телефона с искане да се върна с табелите. Учтиво му казах, че ми трябва пълната сума, плюс цената на преинсталацията, плюс допълнителни $50 за работа в почивен ден. Той ми изкрещя. Затворих. Той се обади още веднъж и поиска да ги върна и той щеше да ми плати следващата седмица. Казах не, имах нужда от пари. Той пак ми изкрещя. Затворих. Избягвах мола, защото прецаках черния петък. Но доколкото чувам, беше комично. Цялата му табела с задно осветяване не беше нищо друго, освен светещи крушки. Беше написал на ръка меню върху стара кутия и го беше залепил с тиксо към предната част на плота. Всеки ресторант в заведението за хранене беше затлачен цял ден и никой дори не искаше да вземе безплатните му проби. Той затвори в средата на следобед, след като разбра, че никой няма да купи. Той премина през целия пазаруващ уикенд без табели и без работа. Най-хубавото беше, че 2 седмици по-късно, когато новите му знаци от Индия най-накрая пристигнаха, те бяха грешен размер. Майната ви, ген собственик на ресторант, че поръчахте табели от мен, за които знаехте, че няма да платите, защото вече сте ги поръчали от някой друг. Стигнахме до края на още едно четене на Reddit. Благодаря, че останахте до края. Оставете вашето харесване и се абонирайте. Към следващия!